Добър вечер! Във вторник, 4 октомври, гледате новините на Телемедия. Започваме с по-интересното в емисията. Първо на кратко. Мъжът убил майка си, остава в ареста. По-светло и в пъти по-икономично е обновеното улично осветление в Велинград. Пещера ще има модерно футболно игрище с изкуствен терен. Съобщението дневникът е подправен, което се появи на екраните на три машини за гласуване, една от които в септемврийското село Ковачево, вероятно се дължи на повреда в флаш паметите. Но това подлежи на проверка. Този отговор дава фирмата Сиела Норма на запитване на Централната избирателна комисия. А комисията реши, че тези устройства ще бъдат проверени в петък с участието на експерти от Министерството на електронното управление, на Българския институт по метрология, Българския институт по стандартизация. Междувременно от ЦИК обявиха и окончателната избирателна активност от изборите на 2 октомври. Тя е 39,4, като правото си на глас са упражнили 2 601 696 български граждани. Извън изборната тематика, мъжът, който уби своята майка преди дни, остава в ареста за постоянно. Това реши Пазарджишкия окръжен съд. Мярката за държане под стража беше поискана от прокуратурата изненадващо. Защитникът на заподозрения се съгласи с това искане. Последният ден на месец септември в Пазарджик бе белязан от жестокото убийство на 74-годишна жена. Заподозрян и задържан за деянието бе нейният 41-годишен син Даниел Машев. В хода на съдебното заседание, на което бе гледана поисканата от прокуратурата мярка задържане под стража, стана ясно, че мъжът е криминално проявен, като провиненията му са свързани с наркотични вещества и има и една присъда. Събрани са достатъчно материали и свидетелски показания, които сочат като извършител на тежкото престъпление именно Машев. Съдебно-психиатричната експертиза установила, че когато е извършил по особено жесток начин убийството на своята родителка, той е бил вменяем и е осъзнавал какво е извършил. И прокурора, и адвоката на обвиняемия поискаха той да остане в ареста. За това престъпление е предвидено наказание, лишаване от свобода от 15 до 20 години, до животен затвор или до животен затвор без замяна. Изключително тежко е престъплението. Фактологията ни дава основание да поискаме мярката задържане под стража. Както разбрахте, обвиняемият е обвинен за това, че е убил майка си. Изненадващо обаче и неговия защитник пожела той да остане в арест. Очевидно е, че са синхронизирали позицията си и може би това е по-добре и за него. С оглед на криминалистичното му минало и факта, че след като е убил майка си, се е преоблякал, напуснал е Пазарджик и се е укрил в Ляхово, където е открит от полицията, от държавното обвинение допускат, че ако излезе от ареста, мъжът може да се укрие. Неговият адвокат Атанас Узунов пък заяви пред съда, че за неговия подзащитен е по-добре да остане в ограничена среда. Според него, мъжът е опасен единствено за най-близкия си семейен кръг. Съобразявайки се с искането на прокуратурата, подкрепено от защитата, съдия Кристина Пунтева остави мъжа в ареста. Самият Даниел Машев заяви, че няма какво да каже преди решението на съда. Полицейски производства са образувани спрямо 4 водачи в областта. 35-годишен мъж от Панагюрище и 46-годишен мъж от Брацигово са засечени да шофират под въздействието на наркотици и на алкохол. Мъж на 39 години от Велинград също бил зад вулана на колата си под въздействието на наркотични вещества. 28-годишен панагюрец пък предоставил на органите на реда при проверката свидетелство за управление на МПС, издадено от Кралство Белгия. Оказало се, че документът е неистински. И четиримата са задържани в арестите на полицейските управления в Панагюрище, Пещера и в Велинград. И още новини от региона. На пресконференция община Велинград отчете изпълнението на проекта за цялостното обновяване на уличното си осветление. Администрацията отчете, че осветителните тела вече са подменени, като до няколко дни се очаква да приключат и всички дейности по пускане в експлоатация на уличните лампи. Документално, проектът за подмяна на уличното осветление в Велинград стартира на 7 април тази година. Реално, дейностите обаче започват месеци по-късно. Въпреки забавянето, подмяната е извършена в срок. Основната цел, която беше реализирана с проекта,
Това е повишаване на енергийната ефективност чрез технологично обновление на системата за външно изкуствено осветление на град Велинград и подобряване на условията живот на населението. Целевите групи са жителите и гостите на града. С изпълнението на проекта общината цели намаляване на енергопотреблението на системата за улично осветление, както и намаляване на емисиите от въглероден двуокис. Общата цел, която трябваше да бъде постигната, е повишаване осветеността на града, намаляване консумираната електрическа енергия и съответно на разходите за нея. По проекта са подменени 78 L-табла. Демонтирани са старите осветителни тела, които са подменени с нови 2209 броя светлодиодни. Вече е въведена в експлоатация и интелигентна система за автоматизирано управление, контрол и мониторинг на уличното осветление с включен софтуер, хардуер и оборудване на диспетчерски пункт. В момента тече и проверка на сигналите за неработещи осветителни тела. Всичките сигнали ги проверяваме и ги обхождаме. Както каза госпожа Томова, обаче не в повечето случаи, дори до сега, които са проверени, не е проблема в лампата. Проблемата е или кабел нещо по трасето, или някъде прекъсвач, което не сме го правили, не е в обхвата на проекта да се подменят кабелите съответно и... Но са действа. Но хората от общината съвместно с нас гледаме да ги отстраним нещата. А новата система вече констатира нередности. Има нерегламентирано включване от жители на града, да кажем, или собственици на заведения, които са по този начин, се компрометира цялата система, изключват отделни клонове, тъй като системата е направена, когато има повишена консумация, нереална спрямо монтирането осветителни тела, да сигнализира, когато пък е прекалено голяма и не е направено както е по изискванията. Те дори изключват, за да предпазят от изгаряне кабелната мрежа и лампите. 66 месеца пълна гаранция за осветителните тела и 25 месеца на системата за управление на уличното осветление предлагат от фирмата изпълнител на проекта. А в Пещера започва изграждането на модерно футболно игрище с изкуствен терен. Днес началото бе дадено с символична първа копка от кмета Йордан Младенов и представители на Българския футболен съюз. Новото игрище ще бъде на площ от над 6000 квадратни метра и ще има осветителна система с общо 46 прожектора от най-висок клас. На градския стадион в Пещера започва изграждането на модерно футболно игрище с изкуствен терен. По проект игрището за футбол ще е с размери 64 на 94 метра, с безопасна двуметрова зона от четирите страни и с площ от 6016 квадратни метра. Ще бъде направен текущ ремонт на осветителната система. Новата настилка, която се предвижда, е изкуствена тревна спортна настилка от най-висок клас с пълнеж от силициев пясък и каучукови гранули. Отвеждането на водното количество от спортната площадка ще става посредством дренажна система. По периметъра на цялата площ на игрището ще бъде монтирана пътна ивица 10 на 25 на 50 см. Предвидена е маркировка и теренно оборудване. На следващ етап ще бъде монтирана осветителна система с общо 48 прожектори, която система ще бъде финансирана от община Пещера. С изграждането на игрището ще се подобрят условията за практикуване на футбол в общината. Ще се повиши и качеството на спортната и състезателната подготовка на детския и ученическия спорт. Скъпи спортисти, за мен е истинско удоволствие днес да дадем началото на един проект, който е така от добрите, да не казвам от много добрите проекти за нашата община. Тъй като правим различни проекти, които са свързани с инфраструктурата в цялата община, днес показваме, че общинска администрация не забравя и спорта в нашия град. Не забравяме нашите деца, които идват и спортуват тук на този стадион. Футболното игрище ще се изгради с подкрепата на Български футболен съюз и едно от най-големите предприятия в региона. Уважаеми деца, не случайно споменавам вас, тъй като целта на
инфраструктурната програма на Българския футболен съюз, съвместно с съдействието на общините, е насочена предимно и основно към децата. Футбола започва с желание, но и с добра инфраструктура. Затова, благодарение на успешното сътрудничество с община Пещера, успяхме да подготвим този проект, който се надявам бързо да бъде реализиран и на пролет, живот и здраве, тук да видим много деца, които тренират и от които ще израснат бъдещи футболни таланти на България. Ние вече повече от 10 години подпомага и спонсорира футболния клуб, детската школа и с това, което сега ще се направи, със сигурност материалната база вече ще изглежда по друг начин. Ние също сме подпомагали подобряването на материалната база, но един нов терен ще даде възможност, нали, и за повече деца, и за по-добри и качествени тренировки, и за по-добри резултати. Така че пожелавам успех и бъдете здрави. С символична първа копка и разбиване на бутилка с шампанско от кмета Йордан Младенов и легендарния български футболист Георги Иванов Гонзо бе даден старт на изграждането на игрището. Спорт без отпадъци. Интересна инициатива се проведе в основно училище Христо Ботев в Пазарджик и бе посветена на Европейския ден на спорта в училище. Повече за нея разказваме сега. Европейския ден на спорта в училище е посветен на насърчаването на физическата активност сред учениците, като се залага и на елемента на забавлението. Целта е децата да се запознаят с нови възможности за спортни занимания и да насърчи интереса им към здравословния начин на живот. Европейски 30 септември е Европейски ден на спорта в училище, което има за задача да направим децата да бъдат по-активни и да засилим тяхния интерес към здравословния начин на живот, към правилното хранене, чистия въздух и да, най-вече да се научат да събират правилно разделно отпадъците. Като сме им измислили различни мероприятия с под формата на игри, да им бъде забавно и да повишим тяхния интерес към да бъдат по-активни. Интересуват ли се децата от спорт? Задават ли въпроси? Харесва ли им? Да, мисля с такова впечатление, че съм останал, че децата много се интересуват, много желаят да участват в игрите особено и нямат търпение да започнат. Какви игри сте подготвили? Еми, те са различни видове игри. Примерно, предай отпадъка, събери правилно отпадъка. Като забавни, но и много образователни, учениците определиха всички игри. Какво ти хареса най-много от игрите? Ми, всичко. Какво разбра? Еми, че е хубаво да спортуваме, да се раздвижваме. Защо е важно човек да спортува? Ами, това все пак е важно за неговото здраве. Да се подвижим, да се съберем, да направим група. Какво ти хареса най-много на теб? Какво успя да научиш? Днеска научихме да чистим България както всеки човек и да събираме отпадъци, които ние ги хвърлим. Да си преберем нещата. Защо е важно човек така да спортува? За да е здрав, за да е по-добре, да се движи по-добре и да не се мъчи толкова като тича. В интересната инициатива се включиха всички ученици от 1 до 8 клас, за които игрите се превърнаха в истински празник. Те обединиха усилията си и проявиха спортен хъс, за да покажат колко много знаят за опазването на природата, а същевременно демонстрираха и високите си спортни умения. Гледате Телемедия, продължаваме с спорт. Клуб по художествена гимнастика Диляна Пазарджик бе домакин на 13-то издание на турнира за Купа Диляна. Участие взеха 220 деца от 13 клуба в страната. От клубът в турнира взеха участие 10 индивидуални състезателки и 45 деца в масов спорт на възраст от 3 до 16 години. Те спечелиха общо 20 медала, от които 10 златни, 6 сребърни и 4 бронзови. Треньорите на клуба, начало с председателя Таня Бояджиева, изказаха своята благодарност към община Пазарджик и Българската федерация по художествена гимнастика за съдействието и подкрепата по организирането на турнира. От утре официално стартира новата спортна година за волейболният отбор на Хебър. Българският шампион излиза в първа евробитка срещу румънския Аркада Галац.
Подробностите сега в репортажа на Величка Ачева и оператора Павел Гълъбов. Малко повече от 24 часа преди първия матч в Шампионската лига за Хебър откриваме най-добрия волейболен отбор в България в спортна зала Васил Левски, където се подготвя за двубоя срещу румънския Аркада Галац. Ние с както целият град очакваме с атендах тази среща. Подготвени сме. От 2 месеца водим подготовка, както всички отбори, които започват по-рано сезона с мачове от Европейската шампионска лига. Готови сме за началото на сезона. През новия сезон Хебър ще разчита на 7 нови попълнения. Освен това, отборът ще посреща съперниците си в напълно обновена зала. Има много хубава зала. Това е нашия дом, който е станал още по-хубав. Grazie al sindaco di Pasaggi che cerca di aiutare sempre la squadra, grazie al club che ci mette nelle condizioni di lavorare bene, che ni създава условия да работим добре. По отношение на матча от Шампионската лига, Камило Плачи сподели, че съперникът от Румъния е проучен добре. Според него фаворити в двубоя няма. Италианският специалист очаква затруднения, но се надява неговият отбор да победи. В матча срещу Аркада волейболистите на Хебър ще бъдат изведени на терена от своя капитан Виктор Йосифов. Подготвяме се вече повече от месец. Последната седмица специално наблегаме на отбора на Галас, така че изграхме и доста контроли. Смятам, че отборът е готов. Както винаги, Хебър ще разчита на верните си фенове, които да изпълнят зала Васил Левски. Дома на волейбола е обновен, така че да отговаря на изискванията за мачове от европейско ниво. Началният час на мача на 5 октомври е 19 часа. Радвам се, че футболен клуб Хебър влезе в Висшата лига на България и съм сигурен, че отборът има бъдеще в елита. Това заяви пред Телемедия бившия футболист и настоящ технически директор на БФС Георги Иванов Гонзо. Ето какво още каза той пред Таня Кабурова и оператора Деян Цветков. Аз се радвам, че Хебър влезна в Висшата лига на България. Смятам, че този отбор има бъдеще. Нормално отбор, който влиза от втора лига в първа, така да има малко затруднения, малко трудности, но се надявам, примерно да се оправи, защото все пак така хората в Пазарджик обичат футбола. Вижте, футбол в България като ниво не е на ниско ниво. Това го показват последните години отборите, които играят в евротурнирите. Примерно ЦСКА беше миналата година в групите, Лудогорец беше в групите, Локомотив Пловдив миналата година отстранихме примерно носител на купата на Чехия. Така че това показва, че примерно самия клубен футбол върви в възходяща линия, но прекалено много чужденци играят, които пък пречи примерно за развитие на национален отбор. Сега не трябва да се заблуждаваме за тези два матча, че сме постигнали нещо. Това са първите крачки, които примерно този отбор прави. Така че ние в България малко сме свикнали при добър успех, примерно изпадаме в голяма еуфория, а после примерно при някоя загуба вече правим трагедия. Така че да бъдем спокойни, уверени, примерно, че нещата върват в права посока. Ето така екипът ни видя новините с дата 4 октомври. Подробностите по тези и още теми можете да намерите на сайта ни telemedia.bg, както и на страницата ни в Facebook. Репортажите и цялата емисия можете да гледате и в YouTube канала на Телемедия. Следват прогнозата за времето. От мен и от екипа са пожеланията за хубава вечер.